Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мен, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, с днешния ден има много интересни неща, които се случват в ден 571 от специалната военна операция. Имаме, скъпи приятели, за първи път снимката на така нареченият дълга ръка на Русия, а именно ХБД, т.е. БД означава Большая дальност. Никой за сега не знае абревиатурата, но вече имаме първата снимка, която, скъпи приятели, ще направи дебют след секунди в нашето предаване. И така, скъпи приятели, виждаме момент, само дори ще пусна на голям екран, за да можете да я видите и вие спокойно. И така, скъпи приятели, това са за първи път снимане ракетите отгоре, които се виждат в самият ракетоносец Ту-160М. Виждат се отгоре три ракети и са замазани много здраво. Тоест, нищо не се вижда. Това исках да ви кажа, но нямаше как да го кажем по друг начин, освен да го направим по забавният начин. Иначе, това, което можем да кажем, има няколко интересни топ новини от деня, които предизвикват доста интересни мисли в мене, но за тях малко по-късно. Сега предлагам първо да се потопим в картата на военните действия, а и по-скоро трябва да кажа така, искам да благодаря на всички вас, които ме подкрепите, искам да благодаря на всички, които се записвате на старият YouTube канал, който е Време напред лайв. На тези от вас, които не сте се записали, ни гледате това видео, отивайте и записвайте се и там, абонирайте се и тук, продължавайте да се абонирате. Защо? Защото при определени ситуации може да се наложи да правя предаванията си на другия канал. Така че всичко зависи от вас, дали ще искате да бъдете информирани. И така, скъпи приятели, няма какво да говорим повече. Знаете дежурните реплики, лайкване, шерване и така нататък. И така нататък. Затова директно от тук се потапяме към фронтовата линия. Сектор работино. Много няма какво да говорим спрямо предишните дни. Освен това, че наистина руснаците показват и доказват наистина, че са майстори на защитната игра. И с оглед на новинката, която дойде днеска, че Америка ще предостави ракети Атакъмс, наистина се доказва това мое съмнение, което го изразих вчера, че най-вероятно руснаците няма да имат за цел да имат атакуваща армия, по-скоро ще имат за цел да имат отбраняващи сили, които да задържат този фронт. Наистина ще се окаже правилното решение. И така, това, което се случва по принцип като цяло в тези дни в фронта, украинската страна се опитва да напада по тези линийки. Тук са направили един път, който да заобикаля Работино и да минава, аз вече го казах, по ето тези поля. В момента украинската страна се е заела да зачиства ето тези да кажем рубежи и да натиска към Копани. Защо? Според мен нещата са много ясни. Украинците разбрах, че играта тук почти е невъзможна да бъде пробита руската отбрана. Едно, че са открепителни линии, едно, че със сигурност този връх е привърнат, било на БР е привърнато, това било на БР е привърнато в укреп район. И реално погледнато украинското командване осъзнава това, което и аз като не експерт, че продължаването на штурма към Ново Прокопивка, без да се вземе ето този плац, е еднозначно на катастрофа. Аз съм абсолютно убеден, че руснаците тук са приготвили друга игра, която ще гледаме в близките два месеца. Още повече, че идва и есента, с днескашна дата започнаха да валят дъждове. Сигурен съм, че тук руснаците са изградили доста солидна защитна линия, защитен вал, който ще бъде трудно за преминаване. Така че украинските формирования са напълно ясно, че тази атака, която подеха да влезат на тука,
абсолютно никаква работа няма да им върши. Още повече, че и тази атака ще трябва да мине между ниските части от тук да се прекара. И също ще означава със сигурност губене на страшно много инерция. Иначе тук, това, което наблюдаваме ето в това направление, абсолютно същата снимка, която гледаме в Работино, вече не знам колко време, а именно руснаците с дронове от ето тези позиции, руските формирования, успяват да атакуват украинските формирования ето тук, тук и тук. И в самото Работино. С тази цел успяха да изнесат украинската атака да заобикаля Работино, а не да влиза в Работино. По същия начин, след като взеха ето тази част на руските формирования, от тук в момента те атакуват целият път на снабдяване на остриетата. И тези остриета, реално погледнато, не могат да прикарат линията и са принудени да се връщат, да правят само набези. Също така, това, което се опитват да правят украинските формирования, преминаха тази линия, стигат и в момента, в който се опитват да штурмуват ето тази линия, руснаците им нанасят артилерийски обстрели. Това, което се вижда от клиповете, е, че на много ранен етап, още ето тук, днес клиповете, които са показани, са ето още тук, в ето тези лесопулси, украинците са принудени да разтоварват войниците си, което води до това, че украинските войници в продължение на ето тези това разстояние, взимаме го от тук, за да стигнем до първата линия, 3 км, скъпи приятели, 3 км се налага на украинските формирования да преминават под, даже в най-малкия случай, виждате 2 км и половина. 2 км вие трябва да пресичете пресечена местност с окопи, с траншеи, с какво ли не, вие да ги пресичите през цялото това време, когато ви лупкат отгоре с артилерия, което е наистина непосилно за която и да е армия това нещо. Личният състав просто прегаря прекалено бързо. Ето защо наистина аз с днескашна дата мога да кажа, че руснаците показаха, че са майстори, наистина майстори на защитната игра и че не случайно 82-ра бригада е изкарана. Само да кажем, 82-ра бригада, скъпи приятели, беше отговорна ето за това направление, беше отговорно на 82-ра бригада. А в момента 71-ва ягер бригада, която има цел, беше за да може, когато пробият тези бригади, те да охраняват, в момента те са докарани тук. Вие мислите ли, че 71-ва ягер бригада, която трябва да отбранява, ще може да води настъпателни действия? Затова с днескашна дата тук няма нападателни действия. Тук са прекратени нападателните действия с днескашна дата. Защото просто украинците осъзнаха, че, т.е. не са го осъзнали, но ги доведоха до невъзможността просто да нападат. Ето защо в момента, за да има някакво движение в фронтовата линия, за да има някакъв положителен контент, така се каже, да има някакви положителни новини от фронта, че те нещо правят, в момента се опитват да разширят плацдарма. Да, за стратегически е по-правилното движение. За мен първо трябва да вземат Копани и едва тогава, аз и за това още тогава изказах мнение, че е безумия този клин, който се вклиня. Според мен украинците първо трябва да си вземат Копани, да вземат ето тази част тук на този укреп район и едва тогава те да имат плац, с който да тръгнат. Вие си го представете, всичкото това нещо да изравнат ето така тази територия, трябва да изравнат и едва тогава да се опитат да атакуват към Новопрокопивка. Но, приятели, виждате украинското, натовското командване, вече колко време, 4 месеца ще станат, те това нещо не го виждат и не го правят. Те влезнаха абсолютно в капана, който е приготвила руската армия, а именно да ги вкара в затворената еднопосочния билет тип Вербове. Така че това е което можем да кажем от това направление, изключително динамично, в малки детайли, но доказва моята теория за наблюдение на създалия се капан, който руските формирования бяха отворили в защита. Не случайно, още тогава, когато казах, че Герасимов е добър в маневри на защита, казах, че Ременчук, който е генерал, който е създал
този тип ограждения, един от най-добрите академици по създаване на укрепления, и че грешно е да се казва, че това е линията на Суровикин, това е линията на Кременчук. Така че виждате, перфектно изработена линия на отбрана от руската страна и можем да кажем поредното гениално изпълнение на руският генералитет. Така че отиваме на следващата, на следващата направление. Само да кажа, скъпи приятели, всичко, което е между първа отбранителна линия, между първа отбранителна линия и това е първата отбранителна, всичко, което е между първа отбранителна линия, е така наречената широка сива зона. Тоест, руснаците са сметнали за необходимо, че тук ще се водят голямата част от бойните действия. И се оказва, че нито едно от населените места, което е пред тази първа линия, не е с население. Всичките, цялото население тук в рамките на половин година е било изселено. Било е изселено тихо мълком от руските формирования. Тоест, руснаците наистина са махнали хората, за да могат да се вършат спокойно оперативната работа. И виждате, Вербове също обеселено. Тук вече някъде минава втората линия, която руснаците са изградили. И тук, знаете, чертали сме го, ще бъде слабата точка, която трябва да слезете в тази долина части. Така че това, че някой напредва в сивата зона, това не означава, че той напредва. Той просто противника му оставя терен, в който той да го запълни, за да може да разруши логистичните му връзки. И това правят руснаците. Виждате, тотално се изгуби вече това другото направление в Пятихатки. Пятихатки никой не го говори, няма никаква информация повече за него. Нещо друго, което е много интересно, в момента украинските формирования тук прекалено много се разкъсаха. Защо? Защото те дойдоха тук в това направление в Новомайорск и Новодонецк, опитаха се да направят някакви атаки, не им се получиха, разтовариха оръжение. Сега в момента руснаците, след като направиха контратаки, в момента украинските формирования се връщат и започват да правят опити за атаки, също със същата логика, в която е горното, как да кажа, горният тип отбрана. Аз тук трябва да направя укреп районите, за да ги видим конкретно. В момента започват атаки над Приютне, а още не са засилили към Степнове, където е началото на цялата отбранителна линия. Така че от тук, докато не изправят ето тази, да кажем, линия, украинските формирования, условно я нарисувам, докато това не мини под украински контрол, т.е. докато украинците не свалят фронта до тук, забравете за какъвто и да е штурм още надолу, по което и да е от формированието. Просто това е терена. Просто това са естествените неща на терена. Колкото и да го натискаш Приютне, тази зона остава ли, много трудно ще успееш да вземеш Приютне. Колкото и да го натискаш. Но тази зона рухне ли, тогава вече може от тук да натиснеш Приютне. Аз съм сигурен, че тази зона падне ли, ето цялата тази зона падне ли в украинците, самото Приютне, което го пазят руските формирования, ще се изнесат от него или в Степнове, или някъде надолу по отбранителната линия. Така че, наистина, ти първо ще започваме да гледаме доста интересен гамбит, шахматен гамбит и тук на това направление. Иначе, това, което можем да кажем, украинците продължават натискът си на Донецке, това и над Новомайорск, но по-интересното е, че днеска през Золото Нива са се опитали централно да нападнат и от фланга, както обичат да казват руснаците, посрещнаха ги с артилерията и двете атаки приключиха, като тази атака дори успя да се изнижи на бегом, преди да влезе още в битка, се е върнала, тази е влезнала в някаква битка и след това е приключила. Иначе Новомайорск е по същия начин, опитали се от тук, трябва ги атакуват през Пречистивка, минали се от тук, натискат в този край на населения пункт, но единственото нещо, което могат да направят за сега украинските формирования е точно това. По-интересното е, че в момента се забелязва опити на украинските линия да навлезе в тази територия. Това също съм го обяснял, в момента не е факт, че докато не падне, ето според мен, ето тук има руска отбранителна линия, това е мое лично мнение, трябва пак да погледнем добре,
Но, ако условно казано, руснаците трябва да са най-глупавите, че да не са изградили тук защитна линия, а те не ми мязват, че са глупави. Докато ни падне тази линия, тези двете села трудно можеш да ги вземеш отделно. А ако тази линия падне, съответно украинците ще могат да ударат и Новодонецки в гръб, и Новомайорск, и по този начин като цяло ще могат да се каже, че се придвижва защитната линия на ето това направление. Така че тук нещата са по този начин. Отиваме на следващото направление, именно Клещиевка. На Клещиевка битката върви с пълна пара. Знаете, руснаците изоставиха Андриевка. В момента весело радват се в тяхните телеграми, че са е взели. Генерират голям успех. Ей, аз не съм я поправил на картата, няма значение. Взета е вече. Генерират големи успехи в интернет. В момента върви борбата за последната част от Клещиевка. Все още с променлив успех. Най-вероятно, украинските формирования ще отдъхнат известно време штурмовите групи и ще се насочат за доразчистване на Клещиевка. Най-вероятно, аз така мисля. Другия вариант е украинските формирования от Андриевка да завият на юг и да продължат към Кордюновка и Зеленопиля. Кой ще продължи атаката през канала, кой ще форсира канала и кой ще прави вече атаките от тази страна на канала, няма си и на представа, но интересното ще бъде, че украинците тук, ако трябва да правят ето тази маневра, ще им е много трудно, за да могат да дойдат в гръб на Зеленопил. От тук единственото нещо, което могат да направят е да атакуват Дреневка, но теренът е, че тук руснаците са направили и по дължината на това, и тук са направили укреп райони, които наистина ще затруднат максимално влизащите украинци. Най-вероятно, според мен, руснаците са се подготвили предварително и са изградили някакъв защитен вал, който именно ето тук, и това е много неблагоприятен терен тук, където трябва да минат украинските формирования, именно в ето този джоб да посрещат украинските формирования. Тоест, пътя да бъде абсолютно еднопосочен. Влизат украинците преминават през канала и влизат в този капан на руските формирования. Така че единственото нещо, което може да очакваме е да видим откъде ще тръгне командването да прехвърля канала. В общи линии това е, което можем да кажем от събитията на фронта. Сега имаме няколко малки видеоматериала, които днес минаха през видеообмена. Атака в така нареченото ФАП 500 в част от Херсон. Виждате, руснаците разкриват места на локация на жива сила и складове, атакуват. Следващото е, аз това място само ще го спра. Следващото място, където е, скъпи приятели, да го покажем, просто забележете земята, колко много е избомбена. Това е земята между Работино, около Работино, това са нивите, там където се бият Работино вербове и виждате за какво става въпрос. А те кадрите са малко различни, аз ще се постарая да не ги пускам, но просто ви показвам за какво става въпрос. Колко открита местност трябва да оставиш войниците, те да върват пешда там, където чертах 2 км и половина, където ви показах крещата. Именно от там са тези кадри и виждате колко време те седат буквално под руска артилерийска атака. В общи линии едно и също се повтаря всеки ден. И аз наистина вече недоумявам какво толкова има да правят. Иначе това са кадри от Андриевка, скъпи приятели, мисля, че беше, след като беше изоставено. Така че руската артилерия работи нощно време по населения пункт. В общи линии нямат много шанс украинските формирования. И така, скъпи приятели, това беше набързо и накратко сводката ни. Изключително много жертви за изминалия ден. Почти 1000 човека бяха жертвите от украинска страна за направлението. И така, това, което можем да пуснем след малко с видеоновинки, нека да започнем сега и с другите новинки. Всеки път не знам защо така става това, няма значение. Първо да кажем, днеска огромен митинг против войната в Украина. Немците 16%, скъпи приятели, от немците вече не знаят дали са на страната на Украина,
или не, 41% са на страната на Украина, т.е. смятат, че правителството трябва да продължи да им помага, и забележете, 43%, т.е. 41 на 43, а бяха 67 тези, които бяха готови да помагат, т.е. вече мнозинството на от немските граждани са за това Германия да спре да помага в този конфликт. Тоест, виждате, немските хора започнаха наистина да им писва и започнаха да предлагат точно такъв тип манифестации, големи бунтове. Това няма да го видите никъде по нашите телевизии, че германците реално имат огромни движения против войната и против това да се помага на Украина. Другия клип, който го пускам днеска, е Кадиров, тъй като вчера излязоха много клюки, че е бил едва ли не инфаркт, припаднал и така нататък. Така нататък. Днес той си прави разходка и казва на хората да излизат на въздух, да си взимат свеж въздух, защото иначе говорят глупости и разпространяват фейк неща. В общи линии малко и той да ги потроли. И така, скъпи приятели, това е от видео новинките. Иначе днеска една от най-големите новини е, че Башар Асад, според вестник, който е сирийски вестник, че му забравих името, Ал-Кахабар, днеска Башар, т.е. има вече, така да се каже, говори се, че съвсем скоро ще има визита между сирийският президент Башар Асад и Си Цзяопин. Така че виждате, все повече и повече легитимността на Башар Асад в света се засилва и той си става все повече и повече легитимният президент на Сирия. Т.е. без еднозначност повечето хора ще го признават като такъв. И така, следващата снимка пак е от Германия. Протестите, антивоенните протести. Като цяло в Германия се забелязва, че Алтернатива за Германия набира сили и много от немските медии се притесняват. Опитват се всячески да пресъздадат, че Алтернатива за Германия е профашистка организация, да се демонизират излишно. По същия начин, по който в момента се опитват да се демонизира и Възраждане излишно. Сега, колкото и да е, когато нали, става въпрос за истината в очите, за мен малко се преиграва относно Възраждане да се демонизира. Иначе, сълта и неделя, големи антиправителствени протести и в Чехия, като те също вече не желаят да предоставят помощи на Украина, чешкият народ. Така че, виждате, Европа лека по лека започва да се събужда. Иначе, днеска Деня на единението, така да се каже, не знам дали така да се каже, Деня на единението се казва в Беларус, днеска, момент, само секунда, днеска си позволих да сложа този колаж. Защо? Защото Батинката днеска голям мохабет каза. Батинката каза нещо, което аз лично много така се засмях и казва, че няма да има война в съвременните условия на територията на Беларус, заяви днеска той. Защото това е невъзможно. Ние сме най-миролюбивата нация на Земята. И след това казва следното нещо, след като казва, че те са най-миролюбивата нация. Нито атомните оръжия, които са на нашата територия, нито някакви военни части на една група, няма да я споменавам, и така нататък, ние няма да размахваме и ще продължим да защитаваме дипломацията, вместо да заплашваме някого. Тоест, виждате, Батинката казва така, ние сме миролюбиви, ние сме най-миролюбивите на света и това, че имаме ядрени оръжия, това, че имаме музикален състав на нашата територия, това не означава, че ние заплашваме някой и това не означава, че ние отричаме дипломацията. В общи линии, доста културно и хубаво тролинг на висше ниво, както сме свикнали от Батинката. Затова съм го сложил и с тази карикатура. Най-миролюбивия човек с ядрено оръжие на планетата е Батинката. Така, и така, скъпи приятели, следващата новина,
която за мен е изключително важна и която ще обославя ситуацията на фронта през следващите няколко месеца, е тази, а именно, че Вашингтон позволи на Киев да използва Атакъмс за всякакви цели. Как украинците използват Атакъмс, си е тяхна работа. Така държавният секретар на САЩ Антони Блинкин коментира предстоящата доставка на оръжието на Украина. Те сами трябва да решат по кое може да бъде най-ефективно за по кое може да се атакува най-ефективно за възстановяване на техните териториална цялост. Като въпрос на нашата собствена политика, ние не насърчаваме и не разрешаваме използването на нашите оръжейни системи извън Украина. Но, отново, това решение е на Украина, казва Блинкин. Сега, това, което можем да кажем е, че наистина ситуацията е такава, че виждате, Украина губи, Съединените щати, взимайки страна в конфликта, всъщност са от губищата страна и това ги принуждава да действат все по-радикално и да избутват така наречената червена линия. Сега, дали това нещо ще завърши с нещо опасно, по-опасно заиграване или в крайна сметка до година ще дойде друг президент с друга администрация, които ще решат, че стига толкова, това ще се реши може би в следващата година. Истината е, че колкото повече протака конфликта, толкова повече малко вероятно Джо Байден да бъде преизбран. И това най-много вбесява администрацията на Байден. Тоест, те не могат да продадат нищо на собствената си американска публика като някакъв успех от страна на Украина и не могат да кажат, вие заради това в момента сте зле и за това страдате, вие търпете, за да могат да победим Русия. Вие търпите, обаче Русия побеждава. Това е нещо, което може да е слогана от сега. Така, следващия материал, който взехме е от Wall Street Journal. Защо го взимам този материал? Защото, скъпи приятели, Wall Street Journal с днескашна дата пророкува кое ще е евентуално голямото решение на това, че ще пропадне отново контранастъплението на Украина. То не бяха хращчета, не бяха дравчета, не бяха тривички, не бяха какво ли не. Сега идва и следващото нещо. Лошото време, кълта ще забави украинският устрем, се казва в това нещо. Дъждът и студът ще попречат на Украина да пробие руската отбрана. Времето ще бъде следващият им враг. Това заглавие направи днеска в Wall Street Journal. Така че, виждате, авторите на материала обобщават, че лошите метеорологични условия ще осложнят контранастъплението на Украина. Украинските въоръжени сили няма да могат пълноценно да се придвижват и използват техниката. Те не че използваха пълноценно, каквото остана, остана. Така че сега единственото нещо, което остана, е да видим дали ще успеят да разбият и някой друг танк. Това е, което можем да кажем Abrams, така да се каже, от останалите Abrams. Така че, скъпи приятели, в общи линии, това са по-интересната част от новинките. Имах тук една новинка, която исках да я споделя с вас, само секундичка да я намеря, тъй като днеска на изключително голям обема от новини, тъй като ние сме военно-аналитично предаване и съм решил да ви я представя и нея като за последно. Скъпи приятели, виждате, това е използването на дроновете на руската армия на територията на Украина. Жълтата линия на отгоре е септември месец тази година. Надолу са към 22 година. Виждате, август колко много дронове са използвани спрямо юли, юни, т.е. има драстично увеличаване от май, юни, юли и август. И септември до 17-та дата, т.е. статистиката е правена към 15-та дата, септември минава целия август. Т.е. до края на септември ще се вдигнат разликата на използване на дронове, ще е още по-голяма. Виждате, двойно през август спрямо юли, сега ще е двойно спрямо август. Тоест, виждате, руската армия тотално доминира на театъра на военните действия в атаката с дронове. Сега, това е, което към днескашна дата аз приготвих като малки новинки. Сега ви желая хубава, спокойна вечер. За мен беше истинско удоволствие отново да съм ваш домакин. Ще се видим утре. Чао, чао!